Здравейте! Намираме се в младост. Няма казвам колко. Няма, защото ние първа младост сме минали отдавна, но пък имаме един младеж до нас. Това е Бранимир. Тате, здравей! Как си те дни? Да, добре. Тук е и Камен, председател на фен клуба на Манчестър Сити България. По-познат като, как му викаш тате ти на Камен? Портокамен. Портокамен. Тук е и Портокамен. Имаме много важна задача днес, today. Днес и today. Днес и today. И тя е теглянето на жребият за петото издание на City Fan Cup, което пето издание ще се проведе на 7 юни от 8:30 докато приключи, ще се проведе на познатото място WinBet Sport and Event Center или по-познатото като игрищата в двора на Военна академия. Така че сега ще се изтегли жребият за трите групи, в които три групи ще участват по 6 отбора и ще се определи кой срещу кого ще се изправи, кои ще са опонентите в този изключително сериозен турнир, който за жалост не дава квота за участие нито в Шампионска лига, нито в Лига Европа, нито за Лига на конференциите, така че ще помоля да се запази добрият дух спортменски. Естествено трябва да има спортна така злоба и хъс, но в рамките на умереното, понеже целта на цялото мероприятие е благотворителна. Така че благотворителният City Fan Cup, пето издание, ще се проведе, както казах, на 7-6. Патрон на тази годишното издание е малката Християна Филчева, която е на 2 години и има нужда от серия от операции, които трябва да се направят в Полша, за да проходи нормално. Има проблеми с едното краче. 4 са операциите, които трябва да бъдат направени. Едната вече е факт. Тя е там заедно с майка си. Силно се надявам ние да помогнем, всички ние, не само фенкова на Ман Сити, а всички участници, всички, които въобще взимат участие в онлайн търга, който има вече е факт. Има доста интересни артикули, които ще бъдат пускани и за напред, така че моля ви следете страницата на City Fan Cup, пето издание, и там ще се получи по-подробна информация за цялото събитие. Сега, за да не се прозяват тук присъстващите, 1/3 от хората в стаята. Най-важната 1/3 от тези в стаята, ние ще покажем къде сме разпределили топчетата с участници. Има не случайно 3 сини топчета, защото това са трите медии, които ще вземат участие в тази годишното издание на СФК. Като тази година има една нова медия, която се присъединява към вече, как да ги нарека, традиционните, които участват. DMA Extra, Max Sport тази година и BTV Action също взеха участие в нашия турнир. Така че тези 3 сини топчета не са случайни. Те ще бъдат поставените в групите. Всички останали са други... Не поставени, да. Всички останали са други фенклубове или организации с подобна структура на фенклубовете, но като се изтеглят сега от тази невинна ръчица, която сега ще покаже Брането. Бране. Тате ръката, дигни ръчичка. Ръка. С тази ръка ли ще теглиш? Добре, тази е ръката. Ето. Добре. Тази е по-здравата, между другото, с нея тренира повече. Да, разбирам. Да бъде не тренира усилено колкото баща си. Добре. Давай, викам аз нещо има ли още, което трябва да се спомене задължително? Има доста, но по-подробната информация ще намерите в страницата във Facebook на нашия турнир. Така че ръката на съдбата сега ще започне да изтегля. Така, тате, готов ли си? Значи, много е важно от опита ни, който сме гледали в телевизионни студия и предавания, че трябва да се разбъркат топките. Да. За да не се налага да има обжалвания, оплаквания. Може да разбъркаш хубаво топките с ръчичка. Много хубаво ги разбърка. Толкова добре, че 7 фръкнаха. Добре, всичко е тук. Искаш сега вдигни са малко да ти е по-удобничко. Така, шеф е. Така. Готов ли си, тате, да теглим? Значи първото и най-важно нещо, теглим първо сините.
Коя синя топка избираш първо да изтеглим? Тази. Значи теглиш, даваш на протокамен, на камен. Чакай, аз протокамен, да, дигни. Ето топката, тази топка изтеглиш. И първата група, водача на първата група ще бъде точно този участник, който казва, че тази година взема първо такова участие BTV Action. Така, те първо изтегли BTV Action. Ти трябваше по-големи листи да изтеглиш. Да нарежеш. Така, давай, даде втора сина топка. Анелия Донева да се свети името й. Тя е отговорна за листата. Масата малка. Другия път трябва да дойдеш с маса. Втора група, да им какво ще се случи. Тате, вълнуваш ли се? Защото аз много... Изключително развълнуван. Брани е развълнуван. Макс Спорт. Супер. Са водачите на втора група. Така. Брани. Тате и последната синя топка. То друга синя няма, нали? То само тази. Ако всичко е наред, трябва това тук да е диема екстра. Да видим дали ще е наред. Айде да видим сега. Опа. 5.35-41. Скат. Оп. Диема екстра. Така. Дай Боже. Така, сега тате почваме голямото тегляне на многото топки. Останаха ето само червени, нали? Да не каже някой къде са сините. Само червени топки, като всяка една топчета, която изтегли Бране, отива в първа, втора, трета. Първа, втора, трета. Така ще ги редуваме. Така че тази топка, която изтегли, ще отиде в първа група или групата на BTV Action. Да. Тази ли е избраната от теб? Сигурен си. Сигурен си, помисли си пак. Добре. Не мога да го разубедя. Ръката на съдбата реши, че първият отбор в групата на BTV Action ще бъде носителят на Лига Европа, Тотнъм Хотспър, България. Колко е хубаво това. Много е хубаво, че спечелиха Лига Европа, да. Аз се радвам за тях. Аз 2 пъти повече. Така не бъркаме. Бъркай, джуркай. Така да се види. Една топка трябва да изтеглиш, ще взеш 6 едновременно. Дигай да видим. Той се вижда, добре. Вижда се, всичко се вижда. Ето, в групата на Макс Спорт отива отбора на Футболен остров. Футболен остров също тази година за пръв път вземат участие. Това е една фейсбук страница, която Иван Марев създаде, ръководи и сме да твърдя е доста подробна. Не става дума само за информация от Висшата лига, но и Чемпионшип, Лига 1, Лига 2, така че е доста интересна. Ако не сте я последвали, моля, последвайте я. Така. Тате, продължаваме натам. Давай сега. Ти се умори ли се, бе, тате? Не, найде. Много ясно. Бъркай. Джуркай хубаво. Така. Джуркай. Сериозен избор. Я да им всяко остата. И в групата на Диема Екстра, много трудно ще се отвори това топче, но успях. Така. Е отбора на Ювентус, България. На нашите хора, тате, Ювентус, нали така? Ювентус. Тате, Ювентус уреждат ли мачове? Да не съм чул такива глупости. Повече такива работи не. Нашите хора, чакай малко, какви наши хора? Всички, аз съм какви наши хора? Ти, нали си фен на Ман Сити, бе, бране? Мълчи, по две ли? Върни едната. Върни едната. Супер, значи тази остава. Този е много добър. Третият отбор в първа група ще бъде така. Отборът на народа. Реал Мадрид, България. Ето ги. Реал Мадрид отива. BTV Action, Тотнъм и Реал Мадрид. Това е бялата група. Да. Колко расистко звучи. Тате, давай следващото. Се почувстваме като бели хора. Точно така. На черното не можеш да кажеш бяло. Не. Както е, брат. Давай, тате. Последваща топка, втора група тук. Нали така? Третият отбор от втора група. Трети отбор, втора група. Колко говори този човек? Ще бъде Милан, България. Така. Милан. Чувал ли си ги, тате, Милан? Не. Чувал ги. Срещал ги някъде. Не. Дай сега да видим с Юве кой ще играе. Айде да видим сега, да. Дали няма да е Ман Сити баш? Тате, пусни две. Супер. Тази остана, добре. Давай, тази остана. Третият отбор в трета група е... Трети отбор в трета група. Виж ли? Трета група, ма не в другата. Интер Клуб България. Интер Клуб България. Ювентус Интер. Мало да става, де. Да. Сега какво да правим? Интер. Или те играят в една на Шампионска лига, другите се радват, че са класирали за Шампионска лига. Може и вие да се радвате малко повече. Това е четвъртият отбор от първа група. И неговото име е... Така, дай белите.
Други. Няма белите, те ли останаха? И останаха ли? Челси, България. Челси. Челси. Така. Тате, ти имаш екипче на Челси? Да. Ето виж. Челси, екипче. Челсъм. Ти що не подариш екипче на Ман Сити на младия Бранимир? Аз друг подарък съм приготвил, но нека да стигнем по-към края тогава. Бъркай тук, тате, че Сбъркай тук, няма, безплатен труд няма. Това тегляне трябва да някакси. Трябва, едно е. Ето. Да бе, какво се падна сега? Кажи, че е доброволно, защото населя, че експлоатираме детския труд тук. Доброволно ли дойде, тате? По едно стечение на обстоятелството живея тук, нали? Дойдохте ми в къщата. Така, четвъртият отбор. Тате, насам. Група. Чакай, бе, тате. Той жребия не е свършил. Имаш още да теглиш. Лийдс, България. Лийдс, нашите хора, и те са готини. Лийдс Юнайтед, Supporters Club, България. Да. Тате, Така, не обръщай. останаха 6-7 топки. Да. Още нищо работа, тате. Ето го. Една. Пусни едната, върни едната. Едната на тате. Едната на тате. Той ще я върне тате и тази взимаме за пред хората. Четвъртия отбор в трета група. Да. И неговото име е Така. Нюкасъл, България. Нашите приятели от Нюкасъл. Спраки, тук само черно-бели отбори пък се навъртяха или поне нещо с черно в тях. Така. Останаха още... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, сметките излязоха. Сметнал съм Излязоха правилно, сметките, браво на Камен. Давай. Така, дай следващата До шест топка, съм тате, да стигнал видим. да броя. Така, остават Тази пет. ли е? Тази е топката. Тази, чакай. Май аз трябва да отворя, брат. Не. То? Я пробвай да познаеш кой има вътре. Лище. Ванга! Боже, ти си Мак Папазов. Петият отбор е Евертън, България. Петият отбор в първа група. Така, значи тук стана BTV Action, Тотнъм, Реал Мадрид, Челси, Евертън. Добре, сега видим къде е Макс Спорт. Тате, в групата на Макс Спорт. Този ли отива? Този Пети отива. участник. Тате, айде да видим сега. Кой стегли тук? Кой отбор? Няма да видим сега. Кой отбор се падне? Бързо казвай. Челси. Челси се падна вече, бе, Челси тате. се падна. Няма да го раздейства пак Челси. Отборът на FPL България. Футболните маняци. FPL Fantasy футболни Премиер маняци. Лиг. Браво. Да. Така, ето ти Още следващата не топка. съм Няма. затворил, подава се веднага. Бърза, да има бързи... Като Има... Кевин Де Бройне. Така. Има задача Така. да изпълнява тук. Нали, Петият предпоследен участник в трета група е така. отборът на Ман Сити, България. Ето бе, Юве, събрака се, няма. Юве, Интер, Интер, Нюкасъл, Ман Сити. Тате, чакай сега. Има още тате три топченца. Айде. Последните три отбора. Три топченца, дай сега. Ама не наведнъж, една по една. Една по една. Едната на тате. Така. Така. Той. Добре, той е тази едната е на твоя. Камен. Да. Завършващият първа група ще бъде отборът на Five Cameron. Five Cameron отново са дебютиращи в City Fan Cup-а. Те са хора, които правят редовно такива събития, участват с бягане в почти всички градове на България и отново с благотворителна цел си правят всички тези събития. Така че много се радваме, че и те тази година се включват към нашето вече превърнало се в традиция благотворителен турнир. Тази топка ми беше дарена от Бране рано, така че това ще е шестият отбор в група 2. Я да им сега, тате. Кой отбор ще е вътре? То ти не останаха много. Не бе, той има два. Има Галата Сарай и Футбол с кауза. Футбол с кауза също правят дебют в City Fan Cup-а. Ние така не че се знаем от миналата година с тях. Те правят всяка година дори по няколко пъти. Тате Камен е многословен, нали? Да. Просто искам да разкажа малко повече за тези, които правят дебюта при нас. Футбол с кауза са доста време така в благотворителните инициативи. Не бива, тате, в кадър да Помагаме се скачаме. един на друг, така че те също тази година се включват и с отбор. Чакай, ева сега да видим тук, тате. Кой отбор ще е вътре? Етър. Да е етър, ама... Едва ли ще е етър. Може би няма да е етър. Ако всичко е наред, трябва да бъде Галата Сарай. Галата Сарай остана. Я сега да видим. Останаха и изненада.
Галатасарай, България. Виж, в присъствието на нотариус жребия беше изтеглен. И сега, понеже бобката не чак толкова много, но Бране свърши много голяма работа за това да се изтегли жребия за City Fan Cup. Пето издание, както и миналото, пак беше изтеглено тук, но Бране тогава не беше заякнал чак толкова много с дясната си ръка, за разлика от тази година, нали Бране? Много ясно. Къде бе? Та за това от фенкова на Man City България искаме да подарим това на Бране и евентуално баща му, който сега ще отвори и ще покаже всъщност какво е това. В тази симпатична опаковка. Симпатико. Така. Тате, сега пъзълче. Пъзелче, което не е какво да е пъзелче, а е с логото на Фен Сектор. Точно така. И самите фигурки са с футболисти. Във формата на футболистчета, като когато му писне на Бранко да го нарежда, ето в тази подложка се нарежда Бране, да знаеш. И когато ти писне, може да си го залепиш и да го качите на стената. Такива пъзели ще има и на нашия благотворителен търг, които пъзели ще бъдат с логото на самите фен-клубове, така че очаквайте и това като артикули. Харесва ли ти Бране? Той трябва вече да го отваря, така че не знам. Той ще го отворя, ама дано да може да се събере. Я виж, тате. Ето тук има една част подредена. Един футболист, ето вътре футболист, ето виж тук има друга част. Но има части на футболистчета. Значи... Което ще бъде доста симпатично и интересно за сглобяване. Ще го сглобяваме ли, тате? Не бе. Не бе, ще си играем. Направо го почваме тук, Тук ще трябва да се... Докато се върви записа, ще го... Ще понарежа тук. Да. Трябва. И ще се получи. Така, благодаря много за асистенцията от Борис и Бранимир Борисови. Тате, много добре се справи. Ще теглим пак жреби някога? Да. По-натам. Да. Направо от сега да е ясно. Титулярен тегляч на жреби става Бранко. В профилигата го търсят да тегли жребия за купата. Да. Тате, друга... До година в Диема отиваш да теглиш жребия за купата. Добре. Да, като солета, как беше? Тате, то те първа ще го намерим. Да, то трябва да е малко по-трудно. Да, то не може да е толкова лесно. Толкова беше лесно. Така. Добре, ще се видим на турнира. Още веднъж да кажем, 7 юни, 8:30, който може да стане отива, който не е по-късно да няма проблем. Нали така? Няма проблем за тези, които не са участници. Да, защото участие трябва рано. Аз не играя и ще хода, може би като стане ето този малки, който вече реди пъзела. Браво, тате. Така, благодарим ви много. Чао. Чао.